То се чува и без микрофон, съм така гръмоглас. Добър ден и от мен. Радвам се, че има интерес и виждам доста хора от преста, които ще отразят това събитие. Ще се върна малко назад, когато станах национален селекционер. Тогава говорих за дъното, че сме на дъното. Вече не сме на дъното, вече сме на дъното на дъното. Така че работата става още по-сложно. Това не ни плаши. Това не ни плаши в никакъв случай. Когато поех националния отбор преди 3 години и работих 3 години, разбира се, обещах, че ще се работи много. Това се случи. Ние се показахме на повърхността. Но за съжаление, управляващите в БФС изхвърлиха този целият труд на буклук. И пак казвам, за съжаление, в целия свят футбол се развива, но не и в България. Тук отиваме надолу. Стреме главо надолу. Аз ще нахвърлям доста неща. Няма да изпадам в подробности. Това е част от моя екип. Така ще работиме. И като казвам, че изхвърляхме този труд на буклука, искам да се върна, че в този момент футболен съюз е с една пирамида с върха надолу. Тази пирамида ще бъде обърната с върха нагоре. И с много работа. Много работа от мене и от екипа. Аз ще разчитам на екип. Аз съм колективен играч. Във всеки един отдел ще има професионалисти. Било финансист, било юрист, спортен директор, административен директор и така нататък. Хора, които са високо квалифицирани и които отговарят на изискваните на футболния съюз. Искам да благодаря на екип на BTV, който към края на миналата година направи една анкета, продължение на 2 месеца. От 21.10.2017 към 21.12. На 21.12.2017 резултатите бяха потресаващи. Над 82% от участвалите в анкетата не се интересуват от български футбол. Над 82%. Също така искам нещо да уточня в този момент. Зад мен не стои абсолютно никакъв кръг. Запомнете и го отразете по този начин. Стига с кръгове, с квадратчета, с триъгълници. Не. Не седи абсолютно никакъв кръг зад мен. Зад мен и с мен, част от екипа, останалите хора, които ще се присъединят, но това ще го разберете по-нататъка или на конгреса Живот и здраве, когато представям новия изпълком. Това, за което аз говоря, е един мащабен, изключително сериозен и професионален проект. Това ще е проект, съставен от 3 части. Стратегия, краткосрочна, за 3 години, средносрочна, за 7 години, дългосрочна, за 10 години. Ще отворя една скоба. При доста време беше. От вас има хора, които си спомнят. Когато в Америка, имам предвид Съединените американски щати, се сетиха, че трябва да развиват футбол, европейския футбол, не американския футбол. И тогава наблюдавах интервюта, интересува се как ще стане, как ще стартира. Тогава играх в Испания. И се очудих, когато казаха, започваме с 10 годишна стратегия. Да, може би през моята призма, играйки в България, в Испания, 10 години ми се виждаше много, но за Америка не. Просто им липсваше това звено от американския спорт. Имат си атлетика, имат си хокей, имат си баскетбол, имат си американски футбол, имат си плуване, липсваше им футбол. Вече го имат. 10 годишна стратегия. Чувам, че се тиражира, че в момента актуалните, настоящите ръководители подготвят стратегия за 4 години. Кое ни е наред? За къде ще стигнат тези 4 години? До никъде. Те изминаха 12 години, плюс 2, 14. И се хвалиме с една база. Ако трябва да чакаме още 14 години, за още една база, трябва да сгъваме цирка и да се тръгваме, знаете. Това е самата истина. Това е реалността. Също искам да кажа, че продължение на години и на месеци, слушам, особено последните месеци, откакто се разбра, ще се кандидатирам за президент, имаше много коментари, много хора, аз съм тук, еди какво си, против съм, не съм. Ма в момента нещо не ги виждам тия хора. Не е лошо да започне да се показват. Не е лошо. Апелирам да започва да се показват. Например, аз очудвам един отбор като ЦСКА, още да не е обявил своята позиция. Много ми е интересно. Феновете, да. Браво. Сваляме шапка. Ясна и точна позиция зад Любо Пенев. Там е един прост пример, който ми прави впечатление.
Сега е битката, който иска да помага и иска да е част от промяната, да се покаже и да участва, и да помага, но честно и демократично. Честно и демократично. Стратегията, за която говоря, за този проект, е съставена от компоненти. Какво имам предвид като компоненти? Какво трябва да разбираме? Трябва да разбираме детско-юношеската школа, аматьорския футбол, професионалния футбол, инфраструктура, правен контрол, финансов контрол, европроекти, европрограми, маркетинг и така нататък. Мога да говоря още много. Но, казвам, тема съди, извинявайте, ще да пропусна. Тема съди плюс системата за видеонаблюдение, която помага на съдиите. На съдиите. И това всичкото ще се случи с екипа, който ще имам. На който ще имам пълно доверие, с който ще се консултирам. Оттам насетне, разбира се, аз ще имам последната дума. Затова ще нося най-голяма отговорност. Така ще бъде. Това не ме плаши. Това не ме плаши. Обмислям дали да влеза в детайли или не. Мисля, че казвам достатъчно. Защо го казвам това? Преди време споменах, че ще има корекции. Корекции в таксите. На другия ден започнаха да повтарят, че ще има корекции в таксите. Не е нужно да издавам какво ще правя. Ще опитам да ви кажа максималното. Останалата част аз ще обясня в директни срещи с клубовете и, разбира се, пред делегатите на Конгреса. Също така споменах, че в изпълкома няма да има президенти и собственици и така на хода, които са участват в управителното тяло на клубовете. Конфликт на интереси. Не. Това е щаба. Те ще бъдат хора оперативни, които ежедневно се труят и са в футболния съюз, които могат да бъдат във всеки момент на разположение. За всеки един казус. Говорейки за такси, има такси, които ще бъдат редуцирани и такси, които ще бъдат премахнати. Искам всички много добре да ме слушат. Не от вас. Визирам хората, които ни гледат. Знам, че ме чувате добре. И да се направят ясна и точна сметка. Ще се опитам да се срещна с абсолютно всички клубове. Не е много времето, но който има желание, ще може да се появи на срещата и да проведем един разговор, един открит диалог. Там вече ще има и малко повече подробности. Ето, давам един пример, как ще отпадне една такса, която много интересува клубовете. Например, ще има електронно картотекиране. Въвежда се система за електронно картотекиране. Нито ще ми пътуват по 200, 300, 500 км, нито ще харчат пари и по този начин печелят време, за да се занимават с други по-важни неща. А не им разнасят някакви снимчици, албумчета, напред, назад, картотекирам, ама момент, имам регистър, нямам, чакай сега, обядвам. Не. Модерен. Ще имаме модерен футболен съюз. Друга тема много важна, която е изпусната. Не ги критикувам. Не ги критикувам настоящите управляващи. Просто не разбират, не могат и не искат. И не искат най-вероятно. Но според мен капацитет е такъв. Ще държа БФС да си партнира, да работи с държавата. Това е изключително важно. Ние сме част от държавата. Да си партнира с Министерството на образованието, с Министерството на спорта, с общините, с кметовете. Задържам леко, защото има нещо отбелязано, не искам да го пропусна. И искам да кажа от тази трибуна на министър Кралев да не взима страна. Той представлява държавата. Наблюдавах много добре онзи ден церемонията по връчването на наградата футболист на годината. Бляскава церемония, страхотно организирана. Право. Да се върнем на министър Кралев. Да не взима отношение, т.е. да взима отношение, но да не взима страна. Той представлява държавата. А не да агитира. Бъдете по-мъдри, дано да сме същите до година. Колко съм спокоен, как добре се работи с вас. Не. Така не и не по този начин. Просто лека забележка. И съвет. Може би той си мисли, че БФС и той си имат държава. Всеки да го приеме и да го тълкува както прецени. Това мисля,
Аз и го казвам ясно и открито. По този начин няма как да работим. А едно е лошо някой от вас да го попита на кой път, от кой път списъка, който той изиска от БФС, с делегатите, с отборите, които изобщо участват по българските първенства. От кой път, ако изобщо са оцелили БФС, му представиха истинския списък? Какво искам да кажа? Че той е първият, който е излъган и подведен. Нормално е, нормално е, нормално е. Когато липсва контрол, това е съвсем нормално. Има и други теми, които ще ги засегнем в бъдеще. Също така, ще поискам от държавата един добър парцел. За какво е според вас този парцел? Нов стадион. Нов стадион. Чисто футболен стадион. Вълнувам се. Чисто футболен стадион. Футболен стадион. Изключително. Цар футбол. Имаме нужда от такова съоръжение. Веднага ще дам един пример. Не може националния отбор да отива на националния стадион и да си плаща такси и наем за тренировки и за мачове. По друга форма, сдружението, което стопанисва, може да изкара пари. Например, от процент от приходите на билет. Окей, това е така. Имам проект също за две нови бази. Още не сме решили точно в коя зона на България ще бъдат изградени. Всичко това е за националните отбори, деца, юноши, аматьори, професионални клубове, мероприятия всякакви, които са свързани с футбола, за развитие на този наш футбол. Защото ние трябва да се гордеем. Имаме потенциал и не само в футбола, ние сме спортна нация. Имаме потенциал и трябва да го използваме, но не по този начин. Вече загубихме много време. Затова преди малко изпутрих стратегия за 10 години. 3, 7, 10. Това са три етапа от тази дългогодишна стратегия, която в много скоро време ще ни се види къса. Други промени. Чужденци. Чужденците в нашето първенство. Не казвам, че няма да има чужденци. Само казвам, че ще има ограничения. Ограничения. А ако нашите отбори са пълни с чужденци, безразборно, кога ще ги видим нашите момчета българчета? Кога ще ги видим тези деца? Кога ще им дадем тази възможност? Колкото я тренират чужденеца? Не. Ще бъдем уважителни и искам нашия продукт да бъде на висота. И затова ще помагаме на абсолютно всички клубове. На абсолютно всичко. С методика, с база, с знания, с семинари, с пътуване в чужбина и така нататък. Има много форми за помощ. Ще има едно пълно взаимодействие между мен и клубовете. Пълно взаимодействие. Така че темата чужденци ще бъде внимателно разгледана и ще има сериозни промени по този казус. Защо ще има промени пак? Защото когато ние не тренираме нашите българчета, ние ще имаме слаби национални отбори. Това е факт. Това е факт. Шампион от последните години на България. Какъв принос има към националния отбор? Не се сещам. Каква школа има? Къде играят футболисти от школата? При няколко дена, не няколко дена. Когато започнаха международните мачове, отпаднаха в първия кръг. Сараево, там, как беше? Така ли беше? Да, благодаря. Точно така. Нямам нищо против. Абсолютно. Нищо лично. Тук съм, за да се изгради българския футбол и да се върне на мястото, което заслужава. Но това ще стане с много труд и с много работа от абсолютно, абсолютно всички. Така. Пак важна тема, свързана с конгрес. Още мъничко и давам думата на екипа. Представители на БФС обикалят и страната, заплашват местните футболни структури, даже и отбори. А информация, която е ясна, предполагам, че и до вас е достигнала. Не си го измисля в никакъв случай. Това, което казваме, е абсолютно истина. Са факти. Да, не мога да ги докажа, но е така. Какво казват сега? Любо като дойде, като стане президент, като вземе властта и ви изгонва всичките и ви излитва. Не, не, не. Не. Няма да гоня никой. Ще има ни задължителни промени. Задължителни промени. Много ясно, те са по високите етажи. Рибата мирише от към главата, нали така? Така че там промяната ще бъде задължителна. С другите ще продължим да работиме.
ще продължим да работим. Само че по други правила. И всеки един ще бъде под контрол. Под контрол и ще си носи отговорност. Оттам насетне, ако не иска да е част от проекта, си тръгва. Има много хора, които са подготвени и желаят да вземат неговото място. Ще има конкуренция. Е, ще има едно високо ниво. Така че, като казвам и нови правила, след малко Руди ще вземе думата, ще прилагаме правилата на УЕФА, ФИФА и КАС. Не може, когато ни изнася, сме българското законодателство, когато не ни изнася или обратното. Е, пътуваме за Европа или оставаме тук. Искам всеки един клуб, всеки един треньор, всеки един футболист да бъде защитен. Каквото е подписано по договора, трябва да се спази от двете страни. А не като носни кърпички. Днеска си ми е окей, утре си ми так, не. Неустойки и така нататък, договори, клаузи, това всичкото ще се случи. Като казвам, че всеки ще бъде контрол и си носи отговорност. Много хора са работили с мене и са наясно как работя. Как работя? Ред, дисциплина и организация. Ред, дисциплина и организация. Иначе нещата няма да станат. Скромничко, скромничко и да бачкаме. Без много да се пъчиме, няма значение каква визитка има, какъв директор или зам директор. Бачкане, ежедневна работа, защото ни чака изключително много, много работа. И така, относно правилата на УЕФА и на ФИФА и на КАС, абсолютно тези хора ще бъдат абсолютно спокойни, защото техните казуси ще се решават наравно, както и другите казуси на другите европейски първенства. Няма да бъдат ощетявани. В никакъв случай. Също така, продължавам, свързана тема с много важна, с провеждането на кампанията от страна на БФС. Спонсорират се гласове, които ще гласуват. Клубове, делегати, 200, 300, 400 лева. А, интересно. Толкова ли струва един вод? Толкова ли струва един вод? Толкова ли струват нашите деца? Това го правим за децата, знаете. За нашите деца. Сигурно някои от вас имат и внуци. И аз ще имам да сме живи и здрави. Е, Ники има, да. Честито, да, извиня. Тройка, трима има. Мисля, две, три внучета, да сте живи и здрави. Е, толкова ли струва един отбор? Толкова ли струва труда на всичките футболисти и треньори и на тези, които искат да бъдат честни и са за промяната? 200, 300 и 400 лева. Това ли е смисъл? На тази ли база ние ще стъпиме, за да изградим един сериозен футболен съюз, едни сериозни шампионати, едни сериозни отбори? Така че заключението, това, което казвам, че тези хора, които управляват вече 12-14 години, са неподходящите за тази работа и това се доказва. И това са изключително много години за една футболна федерация. Не случайно се нарича Цар футбол. Това е едно, не едно, това е най-голямото социално явление, номер едно. Номер едно. Най-масовия спорт, най-практикувания спорт. Говорейки за проекта, искам аз, не само аз, като представител на футболния съюз, като бъдеш президент с екипа, който ще работя, искам да построим небостъргач. Не пететажна сграда. Небостъргач. Нашия футбол е ръждясал. Ръждясал. Е, има нужда от тежка, тежка реформа и сега е момента. И сега е момента това да се случи. Например, като казвам, че това трябва да се случи сега, това зависи от всички, които гласуват и от всички нас, от всички вас, които искаме тази промяна да се случи. Малки, големи клубове, професионални, непрофесионални, детските клубове, женските клубове, частните школи. Като казвам женски клубове, се посещам за нещо. Ви знаете ли, че се превеждат от УЕФА 1,5 милиона швейцарски франка за женски футбол? Много ми интересно как си изразходвани. 300 000 евро към НСА. Изразходвани имам предвид като дело, да видя нещо какво е направено. И нашия женски футболист ще дадат съфти.
Предполагам. Сигурно ще трябва и още, разбира се. Но, окей, това не е темата на пресконференцията. Завършвам. Може ви отъчавам някой, може да ви е интересно, но тези неща трябва да ги кажа, а има още много неща за казване. Ще завърша със следното. И се надявам много клубове да ме гледат и да се опитат да разберат това, което казвам. Съвест. Думата съвест. Гласувайте по съвест, когато дойдете в залата. А за да гласувате по съвест, който не си намира съвестта, е хубаво да си я потърси. Съвет. Приятелски. Не казвам, че трябва да гласувате за мене. Елате и гласувайте по съвест. Дали за мене, дали за конкурентно, тоя футбол трябва да тръгне нагоре. И пак казах одеве. Защо казвам, че когато отиде в националния отбор, се случиха нещата? Защото се работеше правилно и в точната посока. Да си един старши треньор не е лесно. Това е сложен процес, който трябва да се управлява. И аз това го правя продължение вече на 10 години. 10 години. Старши тренер означава да си ръководител. Означава да управляваш. Всеки ден аз имам работа с над 30 човека. Това е ежедневен труд. Ежедневни, директни контакти. Това е управление. Това е ръководство. Това е ръководител на високо ниво. И в момента е свързано с Българския футболен съюз. Президент едва ли е нещо много по-различно. Но пак казвам, затова ще имам силен щаб от професионалисти. Да се върнем на темата съвест. Съветвам ги всичките. Вижте, под леглото. Те ме гледат. Под леглото, вижте, възглавничката. Отворете някой шкафче, гардероба. Вижте в колата, в багажника. Намерете тази съвест и елате в София. Заповядайте. Направете това усилие. Но после да не я оставите в стаята хотелската. Чувам, че се организира спане, ядене, пиене и така нататък. Трябва да внимаваме, че в същия хотел има и евродепутати. Трябва да внимаваме това, не се излагаме. По стълбите, коридорите, по никакво време и така нататък. Трябва да бъдем примери, да мислиме за конгреса на другия ден. Много е важно. Някой, ако пропусне да се качи на рейса, който му е осигурен, залата е близко. Не е никакъв проблем. Залата е близко, ще попита на рецепция и ще го ориентират веднага. И завършвам с въпросната думичка. Съвест, колко е просил. Съвест. Намерете я. Вземете, ако я намерите, по най-бързи начин изступите, ако има прах. Ако има много прах, използвайте топалката. Но приканвам и апелирам абсолютно всички да заповядат с съвестта в залата и по този начин да гласуват. Нищо повече. Благодаря ви за вниманието. За сега.